Видео с нови придобивки. Предстои ми пътуване до Италия и затова реших да отида в Зара и да се раздам. Похарчих доста пари, дори не искам да мисля колко пари похарчих в Зара. Взех много неща, които най-вероятно ще взема с мен в Италия. Не най-вероятно, всичко ще взема. Имам голям куфар, затова всичко ще сложа в него и ще тръгнем за Италия. Всичките дрехи, които ще ви покажа днес, са от магазин Zara. Не съм взимала от други магазини, но тази блуза е от предишното видео. Ако не сте гледали предишното видео с нови придобивки, можете да го гледате след това видео, защото и другите дрехи са закупени скоро и най-вероятно са налични все още в магазин Zara. Но нека започвам, защото имам много неща да ви показвам. Не забравяйте да натиснете лайк бутона и да се абонирате за моя канал, защото, както ви казах, предстои пътуване до Италия и най-вероятно ще има и влог оттам. Ще започна с дънки, тези хубави бели дънки. Според мен всеки трябва да има в гардероба си бели дънки. Аз имам бели дънки, които са по тялото и в долната част са по-широки, водят се флеер. Различни са от тези. Тези са много-много по-различни. Широки са и могат да се носят както и спортно, така и елегантно с високи токчета. Ще ги видите по-добре на близките кадри, защото по този начин мога да ви ги покажа и да ги видите как стоят. Много хубаво стоят. Взех ги в размер 34 и цената им беше 39,95 евро. Доста са скъпички, жена, просто толкова много ми харесаха и реших да ги взема. Нямах бели дънки, които да са широки и затова реших, че е време. Ако искате да създадете капсулен гардероб, тези дънки трябва задължително да фигурират или нещо подобно поне. Знам, че 40 евро не са малко пари, но определено много хубаво стоят и не често намирам дънки, които да ми стоят хубаво и да се харесам в тях. Затова и си ги взех. И продължаваме с една невероятна риза. Вижте я, цвета е лайм, много, много актуален и материята е ленена. Поради тази причина цената е малко по-висока от обикновените ризи. 26 евро струва и я взех в размер S. Може би трябваше да я взема в XS, щеше да стои по-добре върху мен. Ръкава е широк, много лятно стои, така напомня ми за хубави летни вечери, тъй като понякога вечерта все още е студено. С тази риза ще бъде много добре. Тъй като е много отворена тук на бюста, аз я нося винаги с бюстие. Може да се носи с бяла блуза, но предпочитам едно бежево бюстие, което имам от H&M, закупено преди доста години, вече го няма, но стои невероятно с него. Задължително ризата отива с мен в Италия и според мен задължително е да имате поне една риза и ленената материя е много, много хубава и лятна. Според мен трябва да имате такава риза в гардероба си. И тъй като съм започнала с ризи, нека продължим с още една риза, но много, много по-различна. Цвета е същия като блузата, която нося. Дори могат да се носят и заедно. Пробвах ги и стоят много хубаво. Ризата може да се носи отворена, може да се носи завързана по един друг начин. Ще ви покажа на близки кадри, когато нося ризата. Или да се вържи отпред. По много различни начини може да се носи една оверсайз риза. Не знам дали ви харесва цвета, на мен много ми харесва и мисля, че ми подхожда. Имаше едно и в други цветове, не помня кои, ще оставя линкове за всички неща долу в описанието. Ако ви хареса нещо, да можете да цъкнете и да го намерите. Ще видя какви други цветове има. Мисля, че имаше зелен цвят и оранжев. На мен ми хареса повече розовия, защото аз обожавам розовото. По-точно фуксия, цикламено ли се води на български. Много хубаво стои. Не искам да се повтарям, но задължително според мен трябва да имате
подобна риза е в гардероба си. Другата, Елената, е много по-различна. Тази е оверсайзд и се носи по различни поводи. Може да се носи, както ви казах, и отворена, вързана, по различни начини. Затова вземете си неща, които можете да ги комбинирате с различни дрехи и да ги обличете по различен начин, за да са различни аутфити, но с същите дрехи. Надявам се да ме разбирате. Забравих да спомена цената на ризата и размера, в който я взех. Взех я в размер S и цената ѝ беше 23 евро. Време е да продължа и да ѝ покажа един много летен екип. Това е горнището. Та-да! И по същия начин изглежда долнището. Ще ви ги покажа на близки кадри. Много хубаво стоят. Това е долнището. По същия начин, както горнището изглежда. Малко е дебело и не бих го носила, например, август месец, но за сега е много добре. Не бих го носила, например, когато са големите жеги, защото материята е малко по-дебеличка. Затова ще го нося този месец и другия месец най-вероятно. Цената на горнището е 18 евро 17,95 и я взех в размер S-ка. И долнището го взех в размер S и цената му беше 26 евро. Значи целият екип е около 50 евро. По същия начин, както беше и в предишното видео с Stradivarius, което ви показах екипчето. Навсякъде почти са толкова екипчетата. За съжаление, цените постоянно вървят нагоре, не надолу, за съжаление. Но екипчето е много лятно, жълто с розово и не знам, може би сега, когато го показвам, изглежда малко странно, но облечено е много красиво и много лятно. Имам да ви покажа още едно екипче. Знам, че напоследък много екипчета взимам, но много са лесни за комбиниране. Просто слагаш ги и си готова, слагаш си аксесуарите и нищо друго не трябва да мислиш. Просто слагаш екипа и си готова. Това много ми харесва на мен. И като цяло този екип, как да не го взема? Кажете ми как да не го взема. За този екип говоря. Най-вероятно сте го виждали и в един влог или в Инстаграм. Не съм сигурна къде го качих. Не бях много сигурна дали да го взема, но когато го пробвах в Зара, казах, че стои невероятно. Материята е доста качествена и е много по-тънка в сравнение с другия екип, който ви показах. Това е горнището с цветя като бустие и взех в размер S-ка и цената му беше 23 евро. Долнището, материята не мога да я опиша, малко по-елегантна е и не е толкова разтеглива. Взех го в размер S-ка и цената му е 26 евро. Тук има джобчета, които не са джобчета и се затваря по този начин с тази метална част. Много е хубав, ще го видите и облечен. По този начин изглежда малко странно, както и другия екип, но облечени са много красиви. Затова понякога, когато гледате нещо в магазина и не сте сигурни, просто го пробвайте, защото може да стои хубаво върху вас и на закачалката да ни изглежда какво знае какво. Но понякога трябва да се пристрашите да ги пробвате нещата. Доволна съм с покупката. Може би трябваше отново да взема XS за долнището, но нямаше да го пробвам. Нямаше го в магазина и след това, когато потърсих и в Ларнака, и в Никозия, нямаше XS никъде. Нямах друг вариант, просто взех S-ката. Не стои широко и не стои грозно, просто може би XS ще да ми стои много по-така върху тялото и малко тук на талията ми е малко голямо или просто талията ми е малка, нямам никаква идея. Каквото да казвам, аз няма да го върна, ще го взема и този екип в Италия. И продължавам с късите панталонки, които се закупих. Та-да! Не очаквахте това, нали? И аз не бих очаквала това. Това са много готини цветни панталонки, които ще взема с мен в Позитано. Материята е ленена. Не знам какво става с мен и ленената материя тази година. Много ми харесва, а цветовете и
Като цяло, начинът по който изглеждат панталонките е невероятен. Не знам как ще ги комбинирам и какво ще сложа отгоре. Може би, не знам, някоя риза, лената риза, зелената, ако беше бяла, ще подхожда перфектно. Ще облека късите панталонки след това с зелената риза, да видите как стоят заедно. Но аз бих предпочела, както ви казах, да е бяла бузата, защото тук имаме толкова много разцветки и шарки. Бих предпочела да е нещо бяло отгоре, за да мога да акцентирам върху шортите. Вие какво мислите? Цената сега на шортите е доста висока, защото, както ви казах, е лена материята. Взех ги в размер XS, защото са доста широки. Когато ги облякох, видях, че просто еската е доста голяма върху мене. Затова взех XS и цената е 46 евро. Доста висока е цена за шорти. Взех ги обаче, защото си казах, че няма да намеря нещо подобно след това и ще ги мисля и ще ги искам и най-вероятно след няколко седмици ще са вече разпродадени и няма да мога да ги намеря. Затова си ги взех, ще ги задържа, няма как, ще ги обличам лятото и надявам се да ги облека доста често, за да не съжалявам 50 евро, които дадох. Вие харесвате ли шортите? Би ли си ги закупили? Пишете ми под коментар. Винаги отговарям на вашите коментари и ми харесва да си пишем, да ви отговарям, да ме питате различни въпроси. Отговарям на всеки. Останаха само две неща, които имам да ви покажа. Към края сме. И това е тази пола шорти. Много интересни са. Видях ги и казах, това ще е много интересно облечено. Затова го пробвах. Взел го в размер XS, защото отново еската ми беше голяма. И цената е 26 евро. Нормална цена за дънки от магазин Zara. Логото тук отзад е розово и е много-много красиво. Аз много харесвам розово, както виждате и нохтите, и бузата. Тази пола панталонки се водят като шкорт. Не знам защо, защото са комбинация между панталонки и пола най-вероятно. Има две копчета тук, има и цип. Когато я нося, мисля, че изглеждам по-висока, тъй като е къса полата, въпреки че са шорти, изглежда отпред като пола и прави крака много по-така елегантен и дълъг, особено ако се носи с малко топче, аз по този начин ще я нося. И с маратонки може, новите си найкове, които се купих. Дънки са, които всеки трябва да има и имат това нещо различно, което ги прави много по-интересни и затова и се ги взех. И за края оставих тази красива малка буза, оранжева буза, много хубаво стои и сега ще разберете защо. Защото отзад има една голяма панделка, много, много хубаво е облечена. Може да се носи и панделката отпред или отзад. Аз предпочитам да е отзад, защото по този начин изглежда по-елегантно с бели панталони или тези, които вече имам или новите, които си закупих, които ви показах днес, ще стои невероятно и с високи токчета може да се носи по-елегантно или по-спортно. Различна е тук като корсет, но не е много еластична, да го имате в предвид. Аз я взех в размер M, защото не е еластична, точно поради тази причина я взех в размер M и цената е 23 евро. Хубава е, нещо различно, ако търсите буза, която да не е обикновена, например такава. Тази буза сигурно, ако я обличете, ще се обърнат и ще ме погледнат. Цветът е красив. Както ви казах и преди това, оранжевите цветове тази година, зелените, цикламените са навсякъде. Но определено такъв вид буза ще намерите само в Zara. Ще идва с мен в Италия. Щастлива съм! И хора, това бяха всички нови придобивки от магазин Zara, които имах да ви покажа. Свършихме, няма повече, обещавам. Около 10 дрехи ли са? Да, 10.
доста бяха. Имам какво да облека с бебе в Италия, имам какво да нося. Браво, Роксана! Справих се. Доста се паникьосах, защото последния момент го организирахме и не знаех какво да взема, къде ще ходим и всички тези неща. Аз обичам винаги да съм организирана, когато пътувам, затова си взех всичко и съм така с програма вървя. Аделина ще стои тук в Кипър, няма да я взема с мен в Италия. Ще отидем само за 5 дена и ще се върнем обратно. Това беше всичко за днешното видео. Надявам се да ви беше интересно и полезно. Да ви харесаха новите придобивки, които взех. И ако ви хареса нещо, не забравяйте, че всичките дрехи са долу в описанието. Ако ви хареса нещо, да натиснете и да го намерите бързо и лесно. Ако сте като мен, отидете в магазина и ги търсете там и ги пробвайте, защото както видяхте, някои дрехи ги взела в размер S, други в M, просто с различна кройка и по различен начин стоят. Това е всичко от мен днес. Не забравяйте да натиснете лайк бутона и да се абонирате за моя канал и ние отново ще видим в следващото видео. Чао, чао от мен!